да кажем. Това е било езика на империята. Така че не е било необходимо чуждите езици, за да се разбере. Те са се разбирали перфектно на еврит и на гръцки. Но този феномен всъщност е белег за много важно нещо. Знаем, че тази Петдесятница се случва 40-50 дена всъщност след възнесението на Господ Исус Христос.